Петър падна казана с Олио и следващият сутрин. Дейбо от сутринта бие чеки и тъшаците ме заболяха малко стара. What the fuck? По дяволите, мога да виждам. Повече няма да пия Олио от 20 стотинки. Дейба, мейби трябва да спра с другата, мамо стара. Оу, шит. Челя как съм бил чекията, бицепса, трицепс. О май гад. Виж ми гърдите, бе, брат ми. Питър, Да. добре ли си? Добре съм. Някаква промяна от снощи? Промяна? Да. Хуя ми е прасна с 3 см. Побързай, ще закъснееш. Добре бе, бабка. Ох, ебах ти бомбата, Паркър. Днес ще я поканя да пием Олио една романтична вечер. Или... просто запали фитила. Ей, дъртак, аз излизам, бе. Спрете, автобуса е майни. Спирай го, Едър. Усейн Болт ли мен го начука, че бягам от 3 км майка ти педал да еба? Спрете автобуса! Гони ни от булевард Утхевън! Ей, дъртак, заклевам, че се заради Олиото закъснях да еба. Дори не си го помисли, бе. Дейба, мършите ти, дейба, очилата ти, никой няма да седи там. Ох, ебах ти циците, па. Дейба, дебелият ти, яш ми хуя, бе, калтак. Ох, бах ти циците. Оу, шит. 15 junkie later. Уф, картофките имат вкусно Олио, махум, стара дейба. Ох, и бах ти мацката, много е здрава бомба. Бих и запалила фитила. Вау, добри рефлекси, брат. Чикаджийски рефлекси. Хей, ти си имал синовче, бе, брат. И бах ти якото. Не съм ги виждала, значи. И хуят ми е син, искаш да го видиш? Не, мерси. Бягай. Ей, Питър, тая ще пусне стойност. Аз съм по-симпатичен, ама и тя бива. What the fuck? Някой сложил канаколит на вилицата ли? Дейба, изпразнил съм се в ръката ми. What the fuck? Ръката ми се превърна в кур. Как да и никой не го видя? Ей, сяма е баха. Да бягам. Олио, ей, сята е бах. Да не съм хванал сифилис от това шибано момиче. Не си усещам ръката. Паркър, да, това са ефектите на дрогата, брат. Шит, този има ебола. Някой ми дава пец. What the fuck? Влез в гардероба и цигай. Без да иска направи флаш. И аз ще го иба без да искам. Ок. Флеч, дай ме олиото, бе. Ще дам в устата. Оу, шит, Матрикс стана. Ей, само и бах майката. Залагай пари, бе. Видяхте ли, няма монтаж. Мирише на Олио. Влизай. Оп. Ей, сега ти бах майката, брат. Олио повър. След този случай, Петър беше изхвърлен от даскалото
и започна да работи в пицария. Парка, че е била красива мама и Дейба. Чакай Дейба, газет, стоп, който сте. Дейба, Парка, пак си закъснял, бе, Мангал, такъв неща. Извинявам се, господин Мангал. Просто трябваше да бия малко чеки, да пия олио и закъснях, сори. Не ме интересува, Петър. Имаш 8 минути, имаш и 8 големи пици и ако не го доставиш на време, ще си уволнен. Разбрахме се, Манго. Ай, бягай вече. Ко гледаш, бягай, бе! Дейба, тези хора не могат да карат малко. Гледай копия, гледай го Мангал. Мама ви Дейба. Паркър, ей сега насра майката. Шит. Ще съм уволнен. Не. Ще става май Оли мен сега след малко, Дейба. Вау! Червения Мангал от края на пицата на човек. Дейба, май децата ще умрат, ама нямам време да ги спася. Дейба, като гледам децата, май пицата ми падна. Дейба, газета, дай ми пицата. Мангал. Дейба, къде съм, бе? Време за пица. Извинявай, но ти закъсня, няма да плащам пиците, Манго. Hello, darkness, my old friend. И така Олио Мен си изгуби работата, но обичаше Мери Джейн. И така следващия сутрин той отиде при нея. Кот има курво. Вече не те харесвам, Петър. Има някой друг. Аз обичам Хери. Виж, от Kinder Surprise ми падна. Знаеш какво означава това? Знаеш ли ма? Курво. Петър, ти нямаш пари, нямаш нищо. Какво да правя с теб? Кажи ми. След това Петър отиде да убие Хери. Как си, Олио Мен? Да не би гаджето ти оставил сега, кой идваш тук? Къде е Мери Джейн, бе? В леглото ми е, бе, майнак. Сега мен ще ме убиш както би баща ми. Аз не губих, бе. Първо го изнасилих, после го убих. Ти взе баща ми от мен. Беше гей, но го обичах, бе, Дейба. Слушай ме внимателно, Хери. Аз и баща ти и бахме майка ти всеки ден. Групов секс. Помня как един път така я наебах, че счупи масата. Това от Брус Ли го научих. Дейба, all your power. Че съм харизматичен, ама Петър. Бал съм ти, Мери Джейн, гледа колко много мацки има тука. Ще го бивам, ще ставам плейбой днес. Олио, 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 Олио. Downtown
piano. I get that money, my ammo. Тъшак турба. Fire when the storm hits you. That's it, Brian? Yes.